Бати, бръкмата скапана. Какво става пак, бе? Бахти и колата скапана на човека и ще махам. Таралясника. Ти бръкмата. Ти не си ли гати от Игри на волята, бе? Как си, бе, приятелю? Какво има? Развали се бръкмата, тази седмица за 5 пъти, само дава фират човек. Вие тази бръкма ела да те уреда с едно хубаво возило. Тук има ли някъде автосалон? Да, заповядай при мене. Аз наистина вече е време да я сменя тази кола и ще го направя. Не, братле, търся нещо по-голямо, нещо високо и широко. Добре. Този Мерцедес? Този също Продава ли се се? продава, да. Карамаза. А може ли малко да го разкараме, да видим как върви нещо? Няма проблем. Братле, знаеш ли какво? Какво? Взимаме. Братле, това на лизинг го правим, нали? Да, естествено. Хайде да ходим към офиса на Амиго, да подпишем лизинговия план и да си вземеш автомобила. Да тръгваме. Амиго Лизинг прави мечтания автомобил достъпен за всеки човек. Ние предлагаме финансов и обратен лизинг на употребявани автомобили с срок от 6 до 84 месеца. Заповядай в някой от офисите ни в 13 града в страната и вземи желания автомобил бързо и лесно. Още сега! А може и онлайн. Амиго Лизинг. Сбъдва мечти. Позволете си го, защото ви го заслужавате.